Готов си. Да, пусно това човек. Здравей, Мляк Стойчев е тук и Васко... Да, дай пак, дай пак. Здравей, Мляк Стойчев и Васко. Сме тук и днес настъпи момента за Giveaway 2000. Вече сме 2100. С 100 човека са забавите. Представяш ли си? Ако бехме още малко изчакали, ще бяхме стават 3000. До година 20 000. Поне. Поне. В цветата скромност. Много са тези, които споделиха поста, обаче доста от вас не си оправиха настройките за споделяне. Не са публично, виждат ги само вашите приятели. Тези, които са успяли да се спасят на време, си написаха имената в YouTube като коментари. И общото съм ви максимално помогнал да се запишете на време, даже последния днес го добавих. Сега предстои да изтеглим 5 човека от купата с имена, която е с картишки. Нищо не въвеждам в компютъра, никакви такива системи. И сега съм по класическия метод. Ще изтеглим 5 човека, които ще спечелят табелка и перца. 2 перца. Тези, които са с табелка, печелят табелка и 2 перца. Едно за спомен и едно да се сират с него. А другото, което е, ще върнем после тези имена и теглим за Алекса, това, което направих анбоксинга и съм го запечатал отново. Това нещо ще го спечеля един от вас, така че ако сте изтеглени, имате табелка и перце, не се отказвайте, не спирате видеото и чакате до края, защото вие може да сте тези, които ще спечелят Амазон Алекса. Но преди сме започнали. Васко е тук. И Васко не се е класирал с нищо. И трябва да го обучим и не. Затвори си очите. Затворил съм. За кога? Това трябваше да го върна между другото. Аз съм забравил. Шугал се, нямаш. Нямаш. Спокойно. Да покажа това микрофона, с който... Това микрофона, който ми даде. Певица. Сериозно, дай си ръката на тебе. Сега трябва да поставиш купата, защото другата ръка ще трябва. Дай си другата ръка. Васко преди малко беше в ужасно настроение, сега изведнъж светна някакси. Сега ще му дам... Не знам какво. Айде. Ей, много благодаря. И я. Кукурус. Казвам по-пачански или какво беше? Абсолютно. Не! Много благодаря. Ей! Без целки, че трябва да цензурираме тук. Вижте кога чаша съм направил за Васко. И знаеш какво? 14 нещо не мога ми кажеш. Защото снимката си е моя. Аз съм се снимал. Представяш, пиеш със здраво от нея. Много благодаря. Тромил съм. Васко, я кажи нещо, как гледа си душата пред камерата сега в този празничен момент? Ами, благодаря ви на вас, че Илян на покани, myself, Стойчев. Аз ти благодаря на Васко, че... И върна микрофона. Да, и върнах микрофона. Благодаря на Васко, че е официален гост в канала ми вече известно време. Даже през цялото време, ти още от самото начало. Това е запазна марка на вас. Благодаря ти, Васко, че си безотказно при мен, макар и някой път зад кадър да е доста нервен. И буквално като щях на стоп на камерата и Васко вече го няма в асансьора. Така че Васко няма търпение да си ходи някой път, но само за протокол стои тук, е така пред кадъра. Мисъл път, само като изключи камерата, веднага се оправя с отлича. Тук, оправя камерата. 8. Що, какво бреш? 6. Финал. Няма финал. Стига се. Къде, какво бреш? Тръгвам се. Шегувам се. Аз мисля, че нещо камерата и пада батерията. Дай по същество сега. Време е да стегнем печелившите, пак казвам да не сте забравили. 5 човека, аз какво казах? 5 човека, 5 човека с 2 перца и една табелка и после връщаме тия 5 човека обратно в купата, така че не си тръгвайте, ако не сте спечелили. Ако вече сте спечелили табелка, стойте до края, мога да спечелите и Алекс. Време е да теглим, стига приказки. Васко разбърка е хубаво, а много хубаво разбърка. Ние вече го разбъркахме 500 пъти, ама. Първият човек, който ще спечели табелка и перца е... Не знам кой. Ангел Николов. Окей, честито, печелиш. Но, покажи. Печелиш, да. Ангел Николов, ето да, не съм ти излагал името. Ангел Николов, това е. Печели табелка и 2 перца. Само едното го показвам, защото няма нужда от двете. Печелиш 2 такива и една табелка. Честито, Ангел. Стой до края, не си извън класацията. Следващия. Ангел Единия, Ангел Николов. Следващия. Кой е? Не знам. Християн Иванов. Който е писал, понеже няколко, има около 5-6 християновци и ивановци, които са споделили поста, той си е споделил поста в 21.54, така че вижте си поста, не се радвайте другите, може да не сте вие. Добре, Християн Иванов, честито. Следващия, още трима останаха за табелка и перце. Следващия е Боряна Дамянова. Честито, Боряна. Оп. Ти знаеш как фърчат ти пада от ръцете. Как е? Боряна Дамянова. Да, така си писал честито. Печелиш и ти табелка и перце. 2 перца и една табелка. Следващия.
Аз даже не гледам вас какво прави. Аз не гледам. Така. Следващия е Ники Ников, който печели и той табелка и парце. Колко станах? 4, още им теглим за табелка и за парце. Следващия е Моника Монката Димитров. Аз чета Моника Димитров и към чака нещо не е наред. Монката Димитров. Честито, Монка. Или Димитров, извинявай, като бъркам името. Отделението. Честито, печелите вие петимата табелка и две перца. Знаете си, аз съм достатъчно наспамил в истите подаръци, така че си ги знаете. И сега, сега тези пет човека чакат, трябва ги щак. Или аз ще ги видя после от запита, ама ще ги стоим все пак. Пет човека печелят перца и табелки. И сега ги връщаме същите пет човека. Така, чакай, аз не бих се правил. Добре, айде. Не, не, не. Меши още, меши. Хубаво трябва да размешаме. Да видим кой ще спечели Алексата. Всички знаете, всички сте гледали анбоксинга, ако не сте огледали, гледайте го пак. Ако не сте огледали, гледайте го пак. Бъркаме и теглим един. Изтегляме ли вече? Чакай, добре. Айде, 5, 4, 3, 2, 1. И честито на... на... Коко Иванков. Честито, Коко. Честито, Коко, печелиш Алекса. Чакай, къде беше картинка? Качеш Amazon Alexa. Всички, които са си чули имената, пишете ми налично във Facebook. И също така, за да е още по-сигурно всичко, напишете си имената долу в коментарите. Всеки кой какво е спечелил, да знам, че вие сте активен в YouTube и че това наистина сте вие. Напишете си имената просто, за да ви отчита и кажете какво сте спечели. Примерно, аз съм еди кой, Коко Иванков и спечелих Алекса. Това го напиши. И сега до всички 50 човека са написали, аз съм Коко Иванков и спечелих Алекса. Това беше всичко от нас, надявам се ви е харесало. Пишете им пак задължително. Ако до края на седмицата не сте им писали, тези от вас, които са чули имената, просто ще дам на следващия в списъка, който от класиралите се, който е. Така че всичко ще постна в Facebook, какво се случва. Пишете ми лично наистина, кажете ми какво сте спечелили, за да може да се свържа с вас. И аз в момента вече не знам какво да кажа. Ти вас, кои имаш, да имаш водичка в малко. Аз трябва да измия. Тя не е избита. Добре. Моля ти преди неща, но свърших. Друго предаване ще си. Друго предаване. Не ще знам кое предаване ще си. Това беше всичко от нас днес. Надявам се ви е харесало. Честито на печелившите. Благодаря ти, Васко, че беше тук за морална подкрепа. Аз много ти благодаря. Страшен си отле. И това е, честито на печелившите още веднъж. Очаквам и да свържете с мен, за да ви пратя нещата. Иначе не знам как да свържа с вас, иначе и не знам, не ви знам адресите на всички. Дайте парите нагоре, последете на Facebook, споделям постоянно това, което се случва около мен, споделям и сега това, което ще се случва с гивуая, тези, които ще спечелите или тези, които не са им писали, ще видите какво ще стане. Във Facebook може да си кореспондираме, искам да държа връзка с все повече от вас, които са активни и които се интересуват от това, което правя. Предстоят някои промени, ще ви държа в течение и това беше Giveaway 2000. Благодаря ви, че заедно стигнахме до тук. Благодаря на вас, че беше с мен през цялото време. Много бързо говоря, бе, човек, не знам. Направо си, всичко ти разбрах. Като кратечница съм. Трябва да забавя малко темпото. Окей, айде, туши екрана. Това беше от нас. Чао, чао и до нови срещи.